И здравейте, хора, това е епизод 5 или 6. Това е епизод, както обещах, ще направим бъкбрейк. Една отверчица и една дръжка. Зели редстон? Не, червен. Портланда? Напротив от Хюстън. Моите изчезнаха. Това ги си. Мога на работа. Имам пистън вече. Те са прави пистън. Какво? Не дей ми кипа, не дей ми кипа диамантите. Какво? Копорор, кабеля. Медна руда. Подобно на желязо. Ах, не знам! Не се сещам се. Забрах, че не ми взем бравичката. Трябва да се направя много просто. Кое? Една посилни са руби, сворд, а и емералд и сапфир. Една посилни са, но мен ме кефи най-много синя. Мен окиф на много синьо. Какво? Орани умор. То са намирам. И кой искаш да прави с мен? Това не може. Това е уран. Урана се използва за атомна енергия. От желязо. Добре, ще трябва да отида. Ела с мене. Додолу. Да търсим лава. Ти някъде лава намери ли? Карай. Ма много ми е важна лавата за обсидиан. Трябва ми 15 обсидиан. Сега ще кажеш, не бяха ли 14? Обсидиан. За моите рати. Добре. Ах! Хелп! Хелп! Портланта! Ама аз умрях! Аз съм на пълни сърце. Оротам флеш, ама те няма ми помогат. Аз съм гладен.
Нямам помогна. Оф. Ела с мене. Ако умра, да ми вземеш айтемите. Ей, къде има лава? Ей, тук е някъде има скелета. Ама чух още един, като стрелна. А, видях. Там дед намери тия мачите. А, не, вземи мята ми. Или паднаха лавата. А, дай блокбрейкъра, кофата с вода. Той много малко лава, бе. Ема тук за тебе. Ти знаеш колко малко лава, бе. За нищо няма да стигне. Ту едно обсидиан. И блокбрейкъра, дай. И отверката. Скелетон. Аз си виждам дедпойнта. Ало. Не бе, сапфири. Исках да ти кажа, че съм намерил сапфири. Да, този епизод няма да мога да използвам и блокбрейкъра, защото нямам и лава. Дюпле. Нема има крипър до. А, че не си до мене. Добре, портанта. Там долу има един крипър. Спарта! This is Sparta! Не бе, трябва ми! Ако намеря лава. И там да има лава. Но дед поинта ми. Къде бе? Имаш ли waypoint на хома? Добре, че малко ще те напъка. Добре, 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 добре. Други епизод ще използваме Ballbreaker-а да ви покажа какво правите. Да, това беше от този 5 или 6 епизод. Чакайте 6 или 7. Отвярка. На 4 бучета. Имаш 4 сърца. Обърка се. И да, хора, това беше от мен. След малко ще използвам блокбрейкъра. И да, харесайте клиповете, абонирайте се за мен и следите по един коментар.